А ние продължаваме с тема образование и балове. На телефона сега трябва да е Таня Михайлова, заместник министър на образованието. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, да. Надявам се и вие да ме чувате. Казахте, без балове само изпращане за зрелостниците. Тези млади хора все пак обаче ще имат ли шанс да отпразнуват завършването си? Сутринта, между другото, гледах кадри на абитуриенти, които те все пак са абитуриенти, които са излязли през прозорците на автомобилите си и на практика си празнуват. Ще могат ли да го направят обаче официално, дори да не е през май или през юни? Това, което мисля, че в момента водещо и вълнуващо за всички зрелостници, които завършиха вече учебната година на 14 май, трябва да бъде как се подготвят за зрелостните изпити за 1 и за 3 юни, за да се представят добре. Защото ако спирането на ходене на училище на 14 май, то официалното завършване всъщност се увенчава с дипломата за средно образование. А за да се завърши и за да се вземе диплома за средно образование, трябва успешно да се положат държавните зрелостни изпити. Време за празнуване има. И всъщност никога по отношение на абитуриентските балове не е имало централизирана организация. Организация, която да зависи от Министерството на образованието и науката или от регионалното управление. Т.е. ние винаги сме се включвали от гледна точка на мерките за сигурност, които трябва да предприеме едно училище. Защото това е една инициатива на класа. Може да иска да има бал, може да решат и да няма бал. В случая обаче, безспорно, това е един много важен момент и всеки трябва да има своите спомени. Но преди всичко трябва да бъдат здрави. Което означава, че когато има такива условия, те могат да си проведат своите балове. Що се отнася до изпращането на завършилите 12-ти клас, аз винаги съм твърдяла и като представител на училището, че това е много важен момент и наистина всеки трябва да изпита тази тръпка, но с разум и в подходящото време. До края на дипломирането ще има, надявам се, такава възможност и тези изпращания могат да се случат, като, разбира се, организацията е ангажимент на директора на училището при спазване на всички мерки, които са свързани с опазването на здравето на нашите ученици. Те издържаха толкова месеци, показаха високо гражданско съзнание, така че съм убедена, че и сега ще се случи. В някои училища започнаха тези изпращания. Имате ли наблюдение дали мерките се спазват? Така доста сериозни мерки трябва да спазват наистина заради тяхната безопасност. Правят ли го? Със сигурност трябва да спазват мерки за безопасност. Няма как в момента да кажа дали всички училища, които са направили тази церемония, спазват, но имам уверението на колегите директори, че голяма част от тях са се насочили да обединят, както и ние в началото предложихме, да обединят съответно дипломирането с изпращането. Безспорно, всяко училище има своята специфика, своите ритуали. Така че по отношение на уверението от колегите директори със сигурност работят именно за спазване на тези мерки. Но вие знаете, че до голяма степен много лесно, когато институциите носят отговорност. Но тук според мен трябва да покажат нашите зрелостници това, което ги е научило българското училище, именно самите те да бъдат отговорни за себе си и за другите. И това е въпрос и на лична отговорност. Добре, към нещо друго, което вълнува родителите повече. Знам, че всеки ден питаме, ще ви питам и днес. Детските градини има ли някаква яснота вече? Дали и кога ще отворят и как изобщо ще се случва в крайна сметка това? Или все още чакате Здравното министерство? Вие знаете, че всъщност ние работим съвместно с Здравното министерство именно по разписване на, така да се каже, на тези мерки, които са за организиране на дейностите в детските градини, за това отваряне на детските градини, така че да имаме така една увереност, че начина по който ще се случи, ще бъде от една страна приемлив за всички, от друга страна безспорно при спазване на всички условия за безопасна и здравословна среда, която да позволява едно постепенно, нали, възобновяване на процеса на и на педагогическото взаимодействие, но преди всичко спазването на строги противоепидемични мерки. И днес продължаваме да работим с Министерството на здравеопазването, защото този въпрос безспорно е много важен и от гледна точка на родителите, които трябва да се върнат на работа и на родителите, които всъщност
през тези месеци бяха на работа, всъщност трябваше, нали, да търсят и възможности за това, нали, как да, на кой да се грижи за техните деца. И предполагам, и че трябва да разберете каква част от родителите ще пуснат в крайна сметка децата си, за да се види дали ще има места, защото групите ще са доста разредени. Благодаря ви. Ще говорим отново по тази тема. Това е по-малки групи, да. Благодаря ви много. Таня Михайлова, заместник министър на образованието. Ние продължаваме след малко.